Осем правила за живота, които наистина работят. Някои неща могат да се объркат. От рационалността привлича негативността. Без болка няма печалба. Винаги бъдете благодарни за това, което имате сега в момента. Не се страхувайте да рискувате. Не слушайте хората. Балансирайте живота ви. Продължавайте и ще набирате скорост. И аз ви пожелавам успех. Съвсем до скоро!